Време име да ядат, бе. Стига. Тая видях, който беше още по-големия кеф. Майка ти теба. Майци са тука, просто не искат да ядат. Ай, този път вече оцелих. Ай, пак изпуснах. Оле, направо не мога, майна, честно. Изядах си тъшаците, честно. Бах ти удари в паузата. Тая беше хубава вече. Ех, майка ти да иба. Към 60-ка беше. Ще трябва да слот по-големи тройки на тия джъркове. Перфектни са, обаче трябват тройки. Бах ти. Този път вече е вътре. Това е, обичам на щуката, не се отказва докато не вземе. Целият джърк е вътре. За съжаление. И това е трета щука, това не е тая. Целият джърк е в устата й. И карабинката е отворена. Което означава, че трябва много бързо да я вадим. Бах ти и тъпата карабинка, знаеш как се е изправила? Майната и на щуката ще е да замини джърка. Ами не знам, изправена карабинката почти на